Моето дете, не гледай повече надолу. Сега ми позволи да се помоля за теб. Сам Бог желае днес да чуеш тази молитва. Скъпи Господи, в този момент се моля за човека, който гледа това видео. Вярвам, че точно сега ти отваряш сърцето им, защото знаеш, че са чакали този миг дълго време. Господи, благодаря ти, че си дал живот на този човек. Пречисти сърцето му, успокой мислите и душата му. Приеми миналото, настоящето и бъдещето му. Благослови дома му и го пази от всяко зло и загуба. Дарувай здраве, любов и мир на хората, които обича. Господи, изцели тялото и душата им. Отнеми болката и тревогата им. Дай сила на всички техни близки, за да се възстановят от всяка слабост. А най-вече, Господи, прости всички грехове на този човек и на семейството му. Пречисти греховете на младостта им и днешните им заблуди. Премахни проклятията, тежестите и наказанията от душата им. В светлината на Твоята милост им дари нов живот без страх. Ако приемаш тази молитва, напиши в коментар «Амин» и я сподели с хората, които обичаш. Днес помощта ще дойде.